Net Plus. Качеството, което очаквахте. В спортното училище на град Сандански днес бе традиционното за школото награждаване на топ 10 на най-добрите спортисти за 2019 година. За 8-ма поредна година церемонията се провежда в училището, за да бъдат наградени децата, положили неимоверни усилия да представят във всички видове състезания най-доброто от себе си, а и защитят доброто име на училището. Това уточни директорът на спортно училище град Сандански Николай Марков. Официални гости на събитието бяха треньорът на професионален футболен клуб Левски 1914 Петър Хупчев, най-проспериращият млад футболист за 2019 година Станислав Иванов и голмайсторът на Висша лига за 2019 година Станислав Костов. В класацията топ 10 на училището бяха наградени. На 10-то място двамата състезатели Димитър Бушев карате и Величка Златкова по джудо. 9-то място бе за Христина Чинарова също в категория карате. 8-мо място бе отредено на Мартин Митов за постиженията му в плуването. Благой Панайотов взе 7-мото място за добри резултати по плуване. Борецът Йордан Котрулев взе пък 6-то място. 5-то място за Лидия Златкова и постиженията й по карате. Мария Митова завоюва 4-то място за плувните й постижения. В трите призови места бяха отличени Стилиан Джоров за резултатите му по борба. 2-то място бе за каратеката Димитър Стоянов и заслуженото първо място бе за пловецът Йордан Янчев, който бе отличен и за най-добър спортист на 2019 година на община Сандански. Йордан Янчев не присъстваше на церемонията заради състезание съвпадащо с датата на днешното събитие. Наградата му бе взета от треньора Божидар Граматиков. Треньорът на професионален футболен клуб Левски 1914 година Петър Хупчев изказа своето задоволство, че в малките общини като Сандански се провеждат подобни мероприятия, които действат мотивиращо на младите надежди на града. Аз винаги съм се възхищавал на такива неща и никога не съм отказвал, когато имам възможност да помагам или да присъствам на такива тържества. Това е, за мен лично е нещо много важно и аз бих поздравил преди всичко децата, обаче също толкова важно е и отношението на учителите и на треньорите. Смятате ли, че по този начин те се стимулират допълнително да постигат по-високи постижения във всеки в своята си сфера? Разбира се. Работата с деца, особено в такива по-малки провинциални градове, е много, много по-трудна, отколкото в големите градове. Затова моето уважение е много по-голямо към тия хора, учители и деца и всички. Вие сте тук вече цяла седмица в Сандански. Как се чувства вашия отбор и тренирате ли ползатворно? Чувстваме се прекрасно. Имаме късмет с времето. Това, което искаме да правим, го правим за сега. Подготвяме се добре. Традицията на спортното училище повелява всеки гост, присъствал на церемонията, да отправи послание към възпитаниците на училището, като го напише в летописната книга. Това направи и треньорът на Левски Петър Хупчев, който написа: вярвайте в мечтите си. Мисля, че това е най-важно. Това е светлина. Net Plus. Качеството, което очаквахте.